Здравейте, драги зрители! Здравейте! Стигнахме юбилей. 50-то филмче. 50-ти епизод. Надявам се да сме ви били полезни с тези неща, които излъчихме в този момент. Имайте преди, че това е само началото. Определено. Една позната се беше изказала. Кога успяхте да заснемате толкова? Според мен нищо. Все малко филмчета все още. Поставили сме началото на отдалните групи. В някои сме направили повечко. Някои все още чакат. А има и съвсем нови неща, които сме предвидили за вас. Тъй, че има какво още да видите. Има още какво да си кажем. Много са нещата. Областта е безкрайна, както е безкрайно човешкото познание. Сайта се развива, развиват се и посетителите, които го посещават. В смисъл, увеличава се бройката. Вече почнахме така по-малко да слагаме тук там някое банерче, да може да стигнем до повече от вас. Разбира се, надявам се и вие да споделяте с вашите близки приятели и познати, стига да ви харесва, разбира се, защото ако не ви е харесало, всъщност няма какво да правите тук. Общо взето почва да се образува една фен група на хора, които те едва не са гледали всеки епизод по няколко пъти. Много интересно нещо е това, което искам да споделя, че когато го замислихме сайта, си го представяхме по един начин. Но разбира се, той като всяко дете, а той е нашето дете, ни изненада и се развива по собствените си закони. Разбира се, в рамките, които сме определили, но може би някой път ще ги надмине. Тъй, че ние също се развиваме заедно с него. Учим се. Търсиме вашия интерес, очакваме вашите мнения, вашите въпроси, вашите насоки, какво искате да видите. Това е най-важното. Да, на какво да акцентираме, защото темите са наистина безкрайно много и по-хубаво в началото поне да се насочим към това, което ви е най-интересно. Това, което искам да споделя, че съвсем скоро ще започнем една, според мен, много интересна серия от филмчета. Това е с един мой много добър приятел, който се занимава с проучване на ведите, не само с проучване, той изпълнява и заръките, които са в тях. И си мисля, че там ще има нещо безкрайно интересно за вас. Той ще ви го представи. Предупредил съм го да не говори много умни приказки, малко по-простичко и разбираемо, защото мога да ви кажа, че след разговорите с него, аз 2 часа давам на заето. А пък не съм от хората, които лесно дават на заето. Но там е безкрайно интересно. Ще научите как е сътворен света, какви са основните закони в него, какво означава да сме тук, какво означава да се развиваме в този свят, как да изпълним нашата карма и как да напуснем кръга на материалното прераждане. Но, това е друга тема. Много интересно звучи. Да, наистина е интересно. И за мен ще бъде интересно да го послушам няколко пъти, след като се запише, защото човек в първи момент не му идва точно къде са нещата. Трябва да го осмислиш. Трябва да се осмисли. Разбира се, подготвили сме и нашата изненада. Тя вече стои на сайта. Живо предаване. Добре дошли в живите предавания. Започваме ги. Не беше лесно. Не беше лесно да направим техниката така. Подготвяме техниката, софтуера, хардуера. Всичко, за да се случи. Разбира се, там ще бъде много по-разчупено, отколкото в момента това, което виждате, няма да е толкова статично. Разбира се, очакваме вашето участие. Няма да има импулсни телефони. Нямаме импулсни телефони. Има само скайп, на който може да задавате въпросите си. По време на живото предаване да получавате своите отговори напълно безплатно. Някой от вас ще каже, не може да бъде. Може. Да. Сега ще ви обясним защо може да бъде. Може да бъде поради една проста причина. Ако бяхме тръгнали, както тръгват всички телевизии, намирайки от някъде 20, 30, 50 хиляди, че и повече лева, купили страшно скъпа техника, вложили парите си в нея и мечтайки да направим много пари да си купим страхотно скъпи розови БМВ-та, например, като на военните, че са много готини, или техните да вземем, нали си представяте, вече не отиват на нас, но можехме ги вземем по-ефтино, защото са розови. Да.
Но въпросът е, че ако бяхме направили всичко това, просто сигурно сън нямаше да ни хваща от идеята как да изкараме парички от вас. Ще трябваше да ги връщаме. Точно. Но ние просто сме малко по-хитри. Ние направихме такава идиощина. Ползваме нашата си техника. Всичко много бързо. Вложихме малко парички, работиме си други неща и всъщност го правим за удоволствие. За наши и ваши. Тъй, че няма импулсни телефони, няма заплащане, няма следете 10, 15, 20, пак се обадете и така нататък. Това е нашата идея. Нека да го направим за себе си. Така че да изключим всичките кожодери по линията, като започнат телевизионните реклами, премине се през импулсните телефони. Искам само да ви споделя нещо, че когато работихме в Резо ТВ на импулсните телефони, само 5 стотинки, не 5 цента всъщност, 5 евроцента, от 10 стотинки, от това, което вие плащате, вие плащахте между 1 и 2 лева, отиваше за хората, които договарят на въпросите и които влагат своята енергия. Всичко останало се обираше. Какъв е смисъл да разпори човек? Какъв е смисъл? За такива стотинки? Първо, вие плащате много. Второ, човек, който ви гледа, не получава нищо. Пълно безумие. Ето за това създадохме този сайт. Това е една от основните причини. Радваме се, че се развива, а вие полека-лека ще го научите, се надяваме. Ще потърсите съветите и помощта ни. Както казват хората, те такова животно нема, нали? Има. Ние сме точно такова животно, дето другите го... Аз си мисля, че това е бъдещето. Да. Все повече ще се навлизат в зоната на интернет, в интернет телевизията. Това тук сега те първо започва. Ние сме пионерите в България, сигурен съм в това. На Запад почти индустрия, всеки излъчва, всеки показва, хората споделят помежду си. Там си е като цяла телевизия, с все рекламите му, с всичките му работи. Тук реклами май нямаме все още. Какво да рекламираме? Аз рекламирах, пих спрайт миналия път и казах, че пия спрайт. Много ми хареса една много хубава реклама на комиците по... Мисля, че от комиците беше само да не сбъркам. А тя звучи така. Мен не се предупреждава. Всички ще умрем. Нещо невероятно. Просто тези хора имат просветление и прозрение. Удоволствие невероятно да чуя, просто винаги се усмихвам и се сещам, че това наистина е така. Но това няма значение. Важното е, докато сме тук и сме живи, да правим това, което ни идва отвътре, да си бъдем от полза един на друг и да бъдем просто хора удовлетворени от това, което сме. Другото е ясно, това е така. Купон, да има купон. Тъй, че ще ви очакваме на живото предаване с вашите въпроси, с вашите проблеми. Се опитам да ги решим, разбира се, да ви посочим пътечката към бъдещето ви, която ще трябва да извървите сами, малко и с наша помощ, но не само малко посоката даваме. Така. Мисля, че до сега нещата да видите както поне сме си го представили. Някой ще го представя. Вие има още малко да пипнем по сайта, да се ме гласуват още нещата. Той си е красив сайт. Да свикнем с живите предавания, това ни е деца виките първо, което предстои. Сайтът е красив, хубав. Сайтът е хубав и много посещават за момента, което много ни радва. Феновете деца вика се увеличават. Много малко са хората, които казват, не ми харесва. Не пишат за сега поне такива работи или много рядко. Хората, на които не им харесва, са тези, които повече четат, които са свикнали да имат интернет като нещо за четене. Има други сайтове, които са за четене. И моя extrasens-bg.info и това. Дребни текстове, страшно е просто. Това, което чухте е нашия пазител. Да, той пази. Това е, драги зрители. Надявам се, че сме успели да си кажем няколко приказки. Сега очакваме вашата реакция, разбира се. Споделете какво мислите. Много е важно за нас. И какво ви интересува? Защото Цвейка, представете си, че сте също една библиотека огромна и се чуете каква книга да прочетете. Вие знаете горе-долу какъв жанр харесвате и така. Да споделим нещо. Вече имаме филмчета с над 20-30 гледания. Да, има.
Има си звезда Елена, тя е най-гледана за сега. Тъй, че всичко имаме вече. Имаме. И звезда имаме, и пазител имаме, и техника имаме. Стартираме 1 декември живите предавания. Гледайте ни тогава от 20 до 20-30 часа. Ще бъде изписано след това нещо като програма. Ще има редовно живи предавания, с които първо ще има да свикваме, защото е съвсем много, няма да е още толкова статично. Обаждате се, отговаряме и така нататък. Това е. Да се честим 50-тия 50-ти епизод, който гледахте в момента. Честито. И пожелаваме приятно гледане и занапред. Да сте живи и здрави. Аяш.